Здравейте и добър ден! Искам да ви покажа най-новата ми придобивка на фирмата Щил. Корда за косене, карбонова, 2,4 мм, 70 метра е дълга, трислойна, кръстообразна форма на самото жило, на самата корда, което го прави много безшумно и отрязването става много прецизно, с много равни върхове на тревата, на което косиш. Значи води са Щил KF3 Pro. Това е най-новата разработка на Щил. Гледал съм клипове, хората са доволни. Това представлява кръстообразна форма с 3 пласта и се надявам да върши много хубава работа. Ето го. Самата корда е като леко сукана. Така стои. Нарочно е направено и ще се тества.